Здравейте, добре дошли в моят канал. Не съм качвала от близо една година, но ето че се завърнах. Така че да, нека сега ще играем на Garden с нещо си беше, но нещо с градина. Но преди да започнем, пръснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми, цъкнете към банката за още такива видеа. Нека започваме като хора да ви се похваля. Това е второто видео на Roblox в моята канал. Хайде сега, нека да започваме. Като градината ми е без нищо. 0 лайка и съм в частен акаунт. И хайде. Сега да играем. Да видим. Имам 20 лева, чушката е 10. Това е 10. Като съм си взела. Овечки, сега ги посаждаме. Хора, аз съм играл, защото имам друг акаунт, в който съм известна богата, така че на мен не ми е проблем да играя, така че да. Гайз, вие ако... Ето, морков. И сега отиваме да продадем. Колко беше един морков помежду другото? Опа. Добре. 52 лева. Имам 52 лева. Може ли се да вземе доматос? Да, той е 50. Гай, защо ме учи как да играя, ако не е тайна? Има 81 лева, сега ще взема домати. Взела съм един, който го слагаме ето тук. И го чакаме да порасне. През това време ще се взема моркови, за да не е като без нищо. Така се взема моркови с останалите пари. Остават още 3 моркова съм взела. За да мога да си ги посадя, защото ми трябват пари. И така, хора, пишете долу в коментарите вие играете ли Gardenscape или беше нещо такова, май беше. Така, имаме този морков, този морков, този и ето колко мене бе. 100 грамаден. Айде сега да ви продадем. 77 лева. 78 лева. Окей. Купуваме още домат. И още... Това не е домата, а ягодка. Това е ягодата. Отивам и я поставям преди другите ягоди. Той е пораснало едното вече. И поставям сега и моркова. Пишете ми долу в коментарите коя ви е любимата игра на Roblox. Аз имам много. Така че да, ако искате да направя видео на Dressing Press, моля да пишете в коментарите, защото аз също играя Dressing Press по принцип. Опа. И реално погледнато от един от профилите ми имам випа в Dressing Press, така че да. Но пишете долу в коментарите на какво искате да играя. Сега трябва да съберем 400 лева, за да купиме Blueberry, което са бровинки. Трябва да вземем Blueberry и нещо друго. Имаме бамбук, аз нямам толкова пари за бамбук. И нищо друго хубаво нямаме тук. Опа. Сега ще да погледна ягодките, защото му викам домат, нямам идея. Добре, ще купиме малко още доматки и морковчета. Така. Так. И хоп. Така. Сега трябва да съберем пари за Blueberry. Хора, градината ми е много неразвита, така че може да има втора част. Как играя на тази игра, така че пишете в коментарите, защото просто градината ми е страшно неразвита и трябва много се развия. Да я направя нещо повече, защото аз по принцип
Имам акаунт, в който играя тази игра и ми е много развита тази игра, така че да. Сега ще се опитаме да съберем пари за Броубери и след като купим Броубери, тогава клипчето тотално да приключи. Така че сега събираме за Броубери първо. За тези, които сега играят, ето така изглежда ягодата. Да. Има и грамадни ягодки, така че... колко е една ягода? Че аз ягодата не съм я проверявала. 28 стотинки. Добре, лева бе, какви стотинки говоря? Аре. 63. Че кой ми ги дава? 106. Добре. Не купувам нищо, защото ми трябва, както казах, за Броубери. И след като купя Броубери, видеото просто приключва. Така че да, нашата цел е да купим Броубери на този видеоклип. Ами трябва 452 лева, така че... Гайс, не знам кога ще успея да ги събера. Запрете знам, че може да не е скоро, така че... Защото кой ми ги дава тя 400 лева за пеншибани Броубери? Принцип. Гайс, трябва да купи други неща, защото иначе няма да стане работата. Дайте да купим малко моркови. Така вземем всичките моркови. И ги засаждаме, тук ги разпиляваме да се засаждат. Оп, чакаме ги така, те неща не са ли вече разгили готови? Добре са. Ето как изглежда и близо моркова, момент да ги взема. Ето така. Сега ги продаваме и дано да изкараме 230 лева, защото 259 лева хора. Клипчето скоро приключва, защото ми трябва. Просто Броубери. Ето, сега ще го получа. Ето, гайз, вече имаме 400 и нашата цел е постигната за Броубери. Ето, отиваме тук и взимаме Броубери. Ето, хора, взехме Броубери. Сега го засаждаме към Броуберито ми да бъде тук. И сега го чакаме да стане готово. И след това приключваме видеото. През това време продължаваме да събираме доматките. Боже, ягодите. Докато чакаме, нека да разгледаме тук. Така. Значи имаме ягода, Броубери, Адамек, бровинка. Имаме цветенце, домато пък аз. Царевица. Имаме още цвете, имаме диня, имаме лупиш, предполагаме това. Имаме ябълка, бамбук, кокос, имаме такова кактус, как сега да го кажа да е. Това беше, не мога усета как се казваше, хора. Това е манго, това е грозде, това са гъбки, това са чушки, това е какао, това е бобче, това е ембер, това е сладка ябълка, това е бърлинг, някакъв да я знам в цвете. И това е нещо си там. И да, гайс, това бяха нещата, които трябва да се купим в градината и Броуберито ни е готово, нали? Не.
Добре, сега чакаме да поникнат. Така, отиваме да продаваме тогава. Да видим колко пари ще съберем. 200, окей. Не е малко, така че съм доволна. Гайс, ето броберито да видите как изглежда. Момент. Ето така изглежда. Сега продаваме за пари и клипчето приключва. Ето. И да е общо 19 лева. Еми, окей, хора, тук ще приключим с клипчето. Ако искате втора част, пишете долу в коментарите. И ако ви е харесал този клип, пръснете в бутона абонирайте за канала, цъкнете камбанката, за още такива видеа. И да, целувки, чао, чао.